Какво представлява витамин Б комплекс? Знаете ли, че витамин Б е един от най-важните витамини? Той подпомага мозъчната функция, енергията, здравето на кожата, ногтите и косата. Аз съм доцент Малкодански и в моя профил митовете отпадат, а фактите говорят. Витамин Б всъщност не е само един витамин, а цяла група от 8 витамина. Всеки един от тях играе ключова роля в поддържането здравето на организма. Витамин В1 или така наречения тиамин. Той е важен за здравето на нервната система и на метаболизма. Витамин В2 – рибофлавин, подпомага здравето на кожата и очите. Витамин В3 – ниацин, изключително важен за мозъчната дейност и за храносмилането. Витамин В5 – пантотенова киселина, участва в производството на хормони. Витамин В6 – регулира настроението и също подпомага имунната система. Витамин В7 – биотин, изключително необходим за подпомагането на здрава коса, кожа и ногти. Витамин В9 или фолиева киселина. Той е изключително важен за развитието на клетките и на плода по време на бременност. Витамин В12 – изключително важен за производството на червени кръвни клетки. Витамин Б е изключително важен за мозъчната дейност, здравето на кожата и косата, както и за поддържане на оптималната енергия по време на деня.